Днес разопаковаме Navi ST3 Pro – скутер, съчетаващ иновация, стил и безопасност. Вътре ще намерите скутера в две части – зарядно, инструменти и ръководство. Сглобяването отнема под 5 минути, само с включения инструмент. Никакви усложнения. Скутерът е стилен и модерен, с амбиентно LED осветление и ергономични дръжки. Едно натискане и оживява. Navi ST3 Pro е готов за града. С TCS за сцепление, тройна спирачна система, индикатори за завиване и пробег до 75 км. А с вградената поддръжка на Apple Find My винаги знаете къде е скутерът, дори когато е офлайн. Карането е плавно и тихо, усещане за автомобилен клас. Navi ST3 Pro – стил и сигурност на две колела.